Ама не е тук е такава малко, не е високо да не го ударе. Какво ми изподрят тази колка? На тебе, да. Така ми изподрят по гърба, бе. Така колка чаша скоро, какво не става? Всичко стане. Само шукне ли ми е в краката, ще лети през тази ограда. Гледам се, бате. Какво ще да стане?